Пълен алкохолик, който пиеше, който се биеше жената, който не обръщаше внимание на семейството си. Казвам се Христина Станева. Значи преди 3 години, преди да повярваме в Исус Христос, моя мъж беше един алкохолик. Много пиеше, много ме тормозеше, мен и моите деца. И тогава моя мъж се обърна. Обърна се, слава на Бога, той повярва в Бога, защото видя как Бог Ето Бог направи това, което аз не можех да направя. Кое беше това? Освободи моята дъщеря. И моя мъж от алкохолик, побойник и пияница стана един добър, страхотен, чудесен съпруг, баща. И накрая Бог влезе в моя живот и промени целия ми живот. Сега работя заедно с ОМ, с фондацията на брат Николай, подпомагат и сега в момента изучаваме хора да отидат и да благовестват навсякъде, където не е достигнато Евангелието. Аз и моя съпруг служим на Бог Исус Христос, за да може да направим ученици с помощта на Исус Христос. Ходим при мюсюлмани, ходим при цигани, ходим при българи, ходим да говорим за Бог Исус Христос. Какво може да направи с тях и как да им помогне, за да могат те да повярват. И наистина става чудеса и наистина много хора вярват. Не работя, защото трябва да работя, а работя, защото съм благодарен на Бог Исус Христос, какво е направил в моя живот. Що е върнаш семейството ми, постави ме на място и сега аз отивам и благовествам навсякъде. Отивам навсякъде, във всяко едно село. Аз и моя мъж искаме колкото може повече хора да видят, да се отворят очите, да се отворят сърцата, да видят, че наистина съществува Исус Христос, наистина Той помага и прави чудеса и знамения.